Сокаят е невестинско забраждане, характерно за селищата, разположени по северните склонове на Централна Стара планина в Габровско, Търновско и Ловешко. Легенда свързва неговата поява с богатите накити на болярките. С падането на Второто българско царство под османска власт, болярските семейства от Търново потърсили спасение в дълбоките дебри на Балкана. Сокаят се състои от няколко части. Сокайната шапка се изработва от плат. Тя покрива косата на невестата и придържа на главата буката. Дървена елипсовидна дъска с отвор, направена от бук, откъдето идва и името й. Кражилото е от метал, украсено с цветни камъчета. Изработва се от куюмджията. За по-заможните семейства то може да е сребърно, посребрено или позлатено. Към кражилото е прикрепен месалът – памучна или конопена кърпа, дълга до 3,50 метра и широка 0,45 метра. Към краищата завършвала със специална шевица, сокайна шевица и ресни. Преди да се задуми, момата сама украсявала бялата кърпа – месала, като прикрепяла в двата му края извезани от нея сокайни шевици. Изработвала по няколко чифта като прикя, чеиз, за да има за цял живот, тъй като невестите не шиели такива. Съществувал обичай никой да не вижда момата, докато работи шевиците за своя сокай. Затова, независимо от характерните за всеки район мотиви и цветове, има различия в сокайните шевици. Месалът покрива буката, обвива врата и се спуска по раменете. Пелешките са низи от тънки сребърни парички, 5-6 върви до 30 см дълги. Пластинките, за които са закрепени, се работят от куюмджията. Пелешките се прикрепят към кражилото. Добавят се и висулки с мочета, работени също от куюмджията. Подбрадникът е плътен нанис от сребърни монети, пришити към плат в двата реда. Прикачва се за кражилото и минава под брадата. Той крепи сокая на главата на невестата. Сокаят се слага на главата на невестата през първата седмица след сватбата. Тази промяна била съпроводена от специален ритуал, наричан някъде ходене на сокай. Макар че сокаят отдавна е излязъл от масова употреба, впечатляващият му вид и днес предизвиква интереса и любопитството на хората. Как с крехката си физика жената е успявала да държи главата си изправена, носейки този тежък знак за семейна обвързаност.